Скъпи брати, сестри и приятели, нека да започнем нашето вечерно богослужение с песен 337 от евангелските песнарки, новите песнарки. Наслада си, Боже, на моята душа. В беда упование мое. Деня си утеха и песен нощта. Спасение, покой, все во все. Днес със своите чудни дарове ние имаме достъп до престола на благодата и не само това, можем да изпитваме наслада от Твоето присъствие. Прости ни за това, че не винаги изразяваме тази наслада от Твоето спасение в нашия живот с лицето си, с отношението си, с любовта, която трябва да проистича от всичко това. Но помогни ни тази вечер да слушаме Твоя глас, да Ти благодарим за онова, което имаме в Тебе, което сме в Тебе, за да ни направи способни да извървим пътя на вярата, да изпълним мисията на църквата, да не само да Ти се покланяме тук с наслада, но и да бъдем Твои свидетели в света, който е болен, който загива. Молим Те да ни благословиш в Твоето име. Амин. Още една песен. И
Това е от мъничка искра, 353-та. Да се изправим. Яков 5:13-15. Зле ли страда някой от вас, нека се моли. Весела е някой, нека пее хваления. Болен е някой от вас, нека повика църковните презвитери и нека се помолят над него и го помажат с елей в Господнето име. И молитвата, която е с вяра, ще избави страдалеца. Господ ще го привдигне. И ако е извършил грехове, ще му се простят. И Битие 25:19-24. Ето и потомството на Аврамовия син Исак. От Аврам се роди Исак. А Исак беше на 40 години, когато взе за жена Ревека, дъщеря на сириеца Ватуил от Падан Арам и сестра на сириеца Лаван. И Исак се молеше на Господа за жена си, защото беше бездетна. Господ го послуша и жена му Ревека зачена. И децата се блъскаха едно друго вътре в нея и тя каза: «Ако е така, защо да живея?» И отиде да се допита до Господа. А Господ и каза: «Два народа са в утробата ти и две племена ще се разделят от корема ти. Едното племе ще бъде по-силно от другото и по-големият ще слугува на по-малкия. И когато се изпълни времето и да роди, ето в утробата и имаше близнаци». Амин. Нека Бог да благослови Словото си. Господи, благодарни сме Ти за мъдростта, която си вложил в Твоето Слово. И признаваме, че ни е трудно понякога да направим връзките. Признаваме, че има много парадокси, за които ни трябва време да осмислим, да разсъждаваме. Но приемаме привидните противоречия. Приемаме, че Твоето Слово е спасително и вечно и мъдро. И искаме и тази вечер Ти да ни помогнеш да го разбереме по-добре, да можем да го прилагаме по-добре, да го живеем по-добре и да бъдем Твои свидетели по-добри. Да бъде благословено Твоето име. Амин.
Преди да продължим нататък, имаме удоволствието отново да ни гостува брат Илия Горанов, който ще обясни на български своята рускоезична песен. Заповядай, брат. Той веднъж гостува една сряда, вие си спомняте, спя две песни, сега ще спея една песен. Много съм благодарен на Господ, че има възможност да бъда среди вас, дето оповават на нашия живен Бог. Ние славим Бога срещу Молдова, като някой знае вече. Ходим по села български, крачета български, но там са много рускоязични, много националности. Затова се говори на руски язик. И в училище ни преподават на руски, детски градини. Затова ние знаем руски. И словото се проповядва основно на руски язик. Както на руски, на български, на други езици, много са езици на нашата земя. Ждоди време, когато ние ще говорим, ние не знаем на какъв език. Но ще бъде един език, когато ще бъде готов до Господа на земя, дано да бъдем готови до това. Забравя. В тези песничка, тя е молитвена песня, се казва: Господи, душата ми съкрита от Тебе. Ти си велик, а пък аз такъв съм слаб и малък съм пред Тебе. Дай ми да помня Твоя, която съм, моите обещания към Тебе, която съм заключил завет с Тебе. И не един път се дам, в молитва съм давал тези обещания, че ще служа. Всичките моите жизнените ситуации в живота, да, нека тези моите деяния да те радват Тебе, Господи, на тези пътища, които ние вървим. И всички тези моите благодеяния да не бъдат само на думи, а да ги изпълнявам както Ти учиш. Много години бях в пустиня, да кажем. Господи, Ти съвършаваш в моя живот, съверши переворот. Как да го кажем переворот? Обръщение. А как? Обръщение. Обръщение, да. Към Тебе, Господи, видимо в тези верховени святите гори, планини, да? Вершини, вершина. Верхове. Верховете, да. Този свят, дето върви грях и дето много заботи, хлопоти, дай да се справя с трудната задача в моя живот. Да победя земната суета с пълна радост, с пълна отдача за Теб. Господи, аз ще преобрета. Правильно, ще преобрета. Я Тебя, Господь, приобрету. Значит, как? Придобие. Что, придобие, да? Ага, да. Это такая молитвенная песня. Так слаб и мал.
Знаете ли колко бяха песните, които, които бяха във флашката и които той може да изпее във всеки един момент? 300 и колко? 300 и нещо. Ще има и за други пътища. Добре. Някак си тази песен за молитвата или представляваща молитва се вписва в темата парадокса на молитвата. Някак си не се писва като продължение на книгата на пастир Игнатов, която разглеждахме, нали? Но темата за молитвата е започната от сутринта и няма спиране за тази тема, защото всички имаме нужда да задълбочаваме нашия молитвен живот. През март 2009 година холандският художник Йохан Ван дер Донг решил, че Бог има нужда от телефонен номер за връзка с хората. И той е регистрирал един номер, посветен на хората за тази цел. Бил регистриран за мобилни устройства, така че да е удобен за всички хора, където и да се намират и по всяко време. С това искал да покаже, че Бог е на разположение, на линия, по всяко време, до всеки човек. И казал в едно интервю, в древността човек е отивал на църквата да си помоли на Бога и само там го е правил. А сега това е възможност с едно обаждане по телефона да си кажеш молитвата по един модерен начин. Нали сме съвремени хора. И изглежда, че много хора си възползвали от тази възможност, тази божествена гореща линия. За една седмица над 1000 души оставили на Бога съобщение.
От една страна, вълнуващо е да знаем, че 1000 души искат да се молят, нали, на Бога. Но от друга, трябва да се зачудим за начина и на връзката, която е направена. Набираш този телефонен номер, чуваш обаче от другата страна следната записана реплика. Това е гласът на Бог. Сега не мога да говоря с вас, но оставете съобщение. Ние схващаме, че това не е била идеята на Бога за молитвата. Бог е на разположение навсякъде и по всяко време. И за да влуши още повече нещата от нашата гледна точка, той регистрирал и запазил телефонния номер само за 6 месеца. Това ни казва новина от Associated Press от 3 юли 2009 година. Колко трябва да сме благодарни ние за начинът, по който Бог се свързва с нас и начинът, по който ние се свързваме с Него. Колко трябва да сме благодарни за това как действа молитвата. А в нашата култура, в нашите географски ширини, изглежда молитвата, на молитвата не се гледа еднозначно. Не само, че не се практикува, ами и не се разбира нуждата от нея. По повод една ужасна катастрофа, която беше неотдавна, с много жертви, много хора в социалните мрежи бяха изразили своите съболезнования и някои бяха написали, че ще се молят за семействата на жертвите. Изненадващо е, че в тези мрежи някои бяха критикували изобщо за това, че се споменава за молитва към Бог. Защо Бог е допуснал това да се случи? Сега ще му се молим на Него. Очевидно не сме съгласни, ние християните, с този молитвен срам, но пък можем да разберем онези, които са объркани от ролята на молитвата, когато тя, що се отнася до трагедии, страдания, при които са загинали невинни жертви. Всичко това ни напомня, че живеем в един паднал свят, в който злото не спира да се проявява. Понякога Бог отговаря на молитвите ни, молитвите на тези, които са в отчаяние, и ги спасява от нещастие. Друг път изглежда не го прави. Защо? Можем да си задаваме въпроси от рода, дали всичко, което се случва, е Божията воля, защо Той го допуска да се случи, как тези неща са свързани с конкретния план за нашия живот. Много въпроси. И затова можем да говорим за парадокса на молитвата. Парадокс е привидно противоречие. Шеговито някой е казал, парадокс е, когато щастието чука на вратата ти, а ти се оплакваш от шума. Парадоксът на молитвата може да се изрази по много начини. Например, ако Бог може да прави всичко, което Той избира, и ако Той наистина ни обича, защо ни отговаря на всички наши молитви? Ако Бог е суверен и е в контрол на всичко, защо молитвата на светиите е средството, което движи Божията ръка за определени благословения към нас? Защо един суверен Бог, който е планирал да ни благослови по един начин, очаква ние да му се молим за получаването на същото благословение? И още един. Молим се с години за нещо и когато Бог отговори на нашата молитва, като ни го даде, пак се оплакваме. Ще се опитаме да дадем отговор на някои от тези въпроси. Вие знаете, че има няколко вида молитви, молитви, на които Бог никога не отговаря. Казва ни се писанието, че Бог не е човек да излъже, Той не е човешко същество и не променя ума си. Тук спадат молитви противни на Неговото естество, както и молитви противни на Неговите цели, дългосрочни цели. Бог няма да отговори на молитви, за да извърши нещо, което е насочено срещу логиката на царството. Молитви, на които Бог няма да отговори. Има обаче и молитви, на които Бог дава отговор по-късно. Чакай Господа, съветва псалмопевеца. Не е дошло още времето за изпълнението на твоята молба, макар да е по неговата добра и върховна воля. Затова Даниил казва, тук е нужно търпението и вярата на светиите.
този Даниил, който вече беше имал уверението от ангела или от архангела по-скоро, че молитвата му е чута, но разбира, че е имало духовна борба в един промеждутък от време в небето, заради което изпълнението на неговата или отговорът на неговата молитва ще се забави. Молитви, на които Бог дава отговор по-късно. На трето място, молитви, на които Бог веднага дава отговор. При тях съвпадението на Божията върховна воля и изпълнението и в настоящия момент за човека във времето съвпада. И бих добавил още един вид молитви, чийто отговор за нас е парадоксален. Уж е това, за което сме просили, но се оказва товар за нас. За този аспект ще говорим сега след малко. Парадоксът на молитвата се стои именно в това. Не знаем как ние, всеки от нас, как се нареждаме, така да се каже, в картината на Божията воля и доколко качествата на вярата ни и духовното ни състояние позволява това да се случи в момента на молитвата. В нашия общо взето любим текст за силата на усърдната молитва, Яков така много ни насърчава да се молим с пълна вяра. И някак си тук намирим отговор на някои важни въпроси, които си задаваме. Какво виждаме в този текст? В 13 стих виждаме балансът на упованието в Бога за всеки християнин. Яков казва как трябва да изразяваме вярата си на практика. Ако страдаме, ще се молим, ще търсим Божието лице усърдно, но прерадо ще пеем хваление. В нашия живот тези състояния се редуват, независимо какъв тип личност сме, независимо от нашия темперамент, независимо от характера. Имаме радостни моменти, имаме тъжни моменти и ако не успяваме като християни да изразим благодарност и радост чрез хваление на Бога, само да викаме към Него при нужда, това показва нещо нередно в нашата връзка. Има дисбаланс. Следващия 14 стих ние виждаме инициативата на молитвата трябва да бъде не на пастиря, на проповедника, на служителя, на дякона, а на болния. Нека повика църковните презвители и заедно нека се помолят на него и да го помажат с елей. За съжаление, ние забелязваме най-растяща тенденция молитвените нужди за болни да са инициатива предимно на посветени членове на църквата, усърдни ходатаи, които на всяко молитвено събрание или по всякакъв повод издигат болните, а не самите болни по някаква причина. Не го правят. Инициативата е на болния. Трето място. Молитвата с вяра не само изцелява тялото, но съдейства за прощение на греховете, ако са извършени. Това ни казва в 15 стих Яков. И понякога този стих би могъл да бъде лесно използван в подкрепа на погрешното схващане, че Бог ни дава всичко, което поискаме. Молитвата, която е с вяра. Обаче Яков, ако разгърнете на първата глава, как започва това послание, той започва с уверение да останем твърди в изпитанията. Той започва с изпитанията. Единственият отговор от Бога е мъдростта да му се доверяваме с вяра, че той действа за наше добро. Затова вярата, за която Яков говори, не е чувство, което изниква след упорито настояване. Вярата за Яков е упорита, е увереност, спокойна увереност, която ни се дава от Святия Дух, когато се молим според Божията воля. Тогава Бог откликва и дава отговор. Няма по-голям индикатор за личната духовна зрялост на един християнин от неговия молитвен живот. Студено сърце не може да произведе гореща молитва. Така ли? А горещата, пламената молитва идва от сърцето, което е запалено да откликне на нуждата да разговаря с Господа за разрешение и помощ.
От опит знаем, всеки един от вас, че когато предметът на молитвата е по сърцето ни, обзема ни, нуждата ни обзема, дали е наша или чужда, ние се чувстваме изключително нелепо в момента на молитвата, защото някакси думите ти не достигат, изразните средства не достигат. Не знаеш как да искаш, да търсиш, да хлопаш, но знаеш, че трябва да го направиш. Любовта към Бога или към нуждаещи си ближен те води да викаш към Господа. За щастие апостол Павел ни учи. В Филипяни 1.9 той казва: за това се моля, любовта ви да бъде все повече и повече изобилно просветена и проницателна във всичко. Когато най-често ние самите или чуваме други да повтарят: Господи, благослови, Господи, помогни, Господи, бъди с нас. Когато такива изрази бъдат ограничени, какво ли ще съдържат нашите молитви? Любовта ни трябва да бъде повече просветена, по-проницателна. Сигурно сте чулихте защо прочетах и втория текст от Битие 25 глава. Защото в живота на патриарсите, иначе, които са хора с непоколебима и твърда вяра, ние също срещаме молитвени парадокси. Да вземем историята от Битие 25 глава, в текста, който прочетах, имаше молитва с вяра. Бог даде отговор, но доведе до лична болка и един семейен конфликт по-късно. Всичко започна с една голяма надежда в Божието обещание. Исак и Ревека вече са съпрузи 20 години. Той е на 40 години, когато взема Ревека, и на 60 години авторът Мойсей ни казва, че той все още няма наследник. Жената не може да зачене. За една еврейска жена няма нищо по-болезнено от това да не може да роди. Исак не разбира как Бог ще изпълни своето обещание. Казва ни се, че Исак се молеше на Господа за жена си и Господ го послуша и жена му зачена. Колко дълго се е молил? Не знаеме. Но 20 години, най-вероятно, той се е молил. И в 21 стих си казва: жена му зачена. Каква радост! Господ отговори на молитвата. Слава на Бога! Сигурно Исак е проповядвал на следващия ден на всички в своя голям дом за силата на молитвата. Силата на молитвата на вярващият. Но изведнъж нещата отново се променят драматично. В утробата има не едно, а две бебета. Отгоре на всичко, текста ни казва, че те се блъскаха вътре в нея. 22 стих. Това означава, че още в утробата двамата хубостници, близнаци, започнаха борбата един срещу друг, която продължи през голяма част от техния живот. Това е причинявало на Ревека силна болка и много тежка бременност. И затова така разбираме и думите й. Ако е така, Господи, защо да живея? Аз исках дете, но не и подобно мъчение. Проблемът не беше в това, че Ревека не е доволна, че Бог е отговорил на молитвата й. Текстът е ясен. Тя не очакваше, че е започнала война, която се води в нейното тяло. Когато ние си молим, се предполага, че резултатът от отговора, който Бог ще ни даде, е мир, а не война. Когато ние се молим, нещата би трябвало да се подобряват, а не да се влошават. Нали? Тук ние имаме не силата на молитвата, а парадокса на молитвата. Имаме не радостта от отговорената молитва, а болката от отговорената молитва. В този конкретен случай можем да направим наше тълкование и обяснение. Бихме обвинили самата Ревека. Може би се е превърнала в хроничен мърморко, резултат от това 20-годишно усилие да забременее и нищо не се получава. Не трябва да я съдим много, нали? Или е трябвало да погледне по
по-мъдро, по-богословски на нещата. Не означават ли две деца двойно благословение? Вместо едно дете, две деца. Двойно изпълнение на Божието обещание. Ние не сме забравили как Моисей викаше към Бога за някой, който да му помогне да носи тежкия товар на водач, нали? Бог му каза, спри да се оплакваш, спри да викаш, ето ти, брат ти, Арон, той ще бъде първосвещеник. Но знаем какво стана. В определени моменти Арон стана по-тежък товар за Моисей и дори и за народа. Какво да кажем за историята в първа книга на царя, когато Израел искаше Бог да им постави цар? Бог отговори на тяхната молба и пророк Самуил помаза Саул за цар. Не след дълго обаче Саул се отдалечи от Божиите заповеди, превърна се в, не знаем как да го наречем по-модерно, може би шизофреник. Или историята на пророк Осия, който се помоли на Бог за жена, а Бог му каза да се ожени за Гомер, която се превърна в блудница, остави го и отиде в храма на Ваал да проституира. А за апостол Павел какво да кажем? Имаше желание да отиде в Рим, да проповядва благовестието, написа такова дълбоко послание, изпълнено с най-сериозните богословски текстове, истини в Божието Слово. Какви очаквания имаше той за бъдещата си визита там? Тогава Господ отговори на Павловата молитва и той отиде в Рим. Но всички знаем как отиде той. Заведен във вериги. И там беше убит от Нерон. Може ли отговорената молитва да причини болка? Очевидно е, поглеждайки тези библейски примери. Защо тогава да ни приемем, че и днес може да се повтори същото? За мен, за вас. За неща, за които се молим, а всъщност могат да причинят болка. Толкова ли е страшно и непоносимо, ако това е Божията воля? Не, разбира се. В случаят с Ревека, тя можеше да се допита до различните божества в нейната политеистична религия от народа, с който тя бе излезла, тя можеше да се обърне към някои от тези богове. Но тя се допита до Господа. Казва се, да, помоли се на Господа. И той даде откровение за бъдещето развитие на Божия народ. Два народа, казва Господ, директно на Ревека, са в утробата ти. Едното племе ще бъде по-силно, другият, по-големият, ще слугува на по-малкия. Ситуацията за нея не е била никак лесна. Тук реалността тук Ревека се сблъска с реалността на вярата. Да бъдеш избран от Бога включва както благословение, така и някои трудности, някои товари. Знаем развитието на историята и цената да си покорен на Бога. Включва и благословение, и товар. И ако някой търси, както се изразява един автор, слънце без дъжд, радост без скръб, мир без болка, трябва да ги търси на друго място, но не и в Библията. Библията не е просто сладка приказка или забавен филм. Когато четем историите на избраните Божии мъже и жени, ние усещаме тяхната болка, които се борят с неправдата в тяхното време. Те са покорни на Божията воля. Въпреки всичко, въпреки усещането, че отговорът на молитвата може да не е точно този, за който ние сме очаквали, но пак трябва да благодарим на Бога. Можем, като четеме много текстове от Словото, можем да усетим този парадокс. Може да чуем плача на Еремия, може да чуем охкането на страдалеца Йов, сърдечния ритъм на съкрушение Осия, гнева на Амос, болката на апостол Павел. Именно в египетското робство народа на Израел се разрасна. Именно в римската тъмница апостол Павел изразяваше благовестието в най-чистата форма. В
евреи ни се казва, че заради предстоящата радост нашият Господ издържа кръста. И заради неговите рани ние приемаме благословение. Да бъдеш Божий, да бъдеш християнин, това включва както благословение, така и трудности. Благословението идва по един тайнствен начин, докато ние си носим трудностите. Но знаем, че това е най-доброто за нашия живот. Затова нека да продължаваме да търсим Господа в молитва и знаем, че Той ще отговори по най-добрият начин, имайки предвид и благословените, и трудностите. Рави Симлай от 3 век след Христа казва, че в закона има 365 забрани и 248 положителни заповеди. В Псалом 15 Давид ги ограничава до 7. В Исаия 33 глава те са вече 6. В книгата на пророк Михей 6 глава 8 стих те са сведени до 3. А Авакум ги свежда до 1. Праведният ще живее чрез вярата си. Праведният ще живее чрез вярата си. И този стих ще се напомняме тези дни, когато си спомняме за реформацията. Нека да живеем, скъпи приятели, вярата си, без да се тревожим как Бог ще отговори на молитвата ни и каква ще бъде цената на отговорната молитва. Но нека да търсим Неговото лице и Неговото благословение в молитва. Амин. Господи, благодарим Ти за това, че имаме този прекрасен инструмент да общуваме с Тебе. Молитвата. И това не е еднопосочна връзка, а това е интимен разговор, сърдечен разговор. Понякога без думи, понякога с думи. Научи ни как да Ти се молим. Научи ни как да приемаме благословенията и трудностите, които идват като отговор. Да бъде слава на Твоето име. Амин.
Благодарим за букета от химни, който беше това инструментално изпълнение. Да си припомнеме съобщенията. Там на стелажа може да намерите новата програма за месец ноември. Един такъв сив цвят. Там са всички теми и събития за следващата неделя. Сутринта привилегията да вярваме в един Бог, който ни се разкрива. Амос, 3 глава, 7-8 стих, а вечерта доктор Никола Славчев, нашият брат, член на църквата, психиатър, ще проведем заедно с него дискусия стрес, тревожност, депресия. Следващата неделя вечер от 18 часа няма да бъде просто богослужение, а ще бъде дискусия на тема стрес, тревожност, депресия. Вярвам, че много хора се интересуват не само от неговата професионална гледна точка, но и от християнска гледна точка. Поканете приятели следващата неделя. А в края на месеца, на 25-ти, ще празнуваме Ден на християнското семейство, който се пада в средата на седмицата. И тази е уводната статийка Ден на християнското семейство от нашата скъпа сестра Елка Златева. И това ни въвежда и тогава ще имаме повече неща, които ще говорим. Утре, понеделник, от 19 часа настоятелството има своето редовно заседание. Библейските групи, вторник, четвъртък, може да ги видите също така в бюлетина. Сряда, молитвеното събрание, 18 часа и преди това, от 16:30, събранието на сестрите. Песен 363-та. Една стара, но много силна песен. Христос е моя канара. Това ще бъде песента, с която ние ще събереме нашите доброволни дарения за Божието дело. 363. Това мисля, че имахме гости, певци от българи, от Молдова, но това е сега тук. И мисля, че и пастор Стойчо Апостолов е между нас, който не издава една тайна, има рождение. Не сме забравили, приятели. И нашия скъп брат Владимир Христов, Вики, вие сте на една дата. Да. Не така? Да. Да, той не е тук, но ти си тук. И ще се молим за тебе и за благословението, и за служението ти, пастор в Баптистката църква в големия квартал с много малко църкви и младост. Бог да те благослови и изобилно. Нека да се помолим преди да изпеем тази песен. Господи, благодарим ти за това, че излива своята много различна благодат на различни хора по различно време, за това, че си запазил всеки един да расте и да се развива за слава на Твоето име. Радваме се за нашия скъп брат, за неговото служение, за товара, който носи като пастир и като водач на Съюз. Моля те да го благославиш изобилно, него и децата му, внуците му, думът му и църквата да расте Божието дело за слава на Твоето име. На Тебе отдаваме цялата слава. Амин. Пеем песен 365. Thank you.
благодатта на нашия Спасител Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец, присъствието, ръководството, общението и силата на Святия Дух да бъде и пребъде с всеки един от нас, с домовете ни, с църквата в София, с народа си по цялата земя, сега и през вековете. Амин.